искам да те попитам нещо. Сега. Фъфля ли? Какво става, хора? Днес не съм сам. Това момиче не е влогър, но пък иска да се пробва. Това е момичето от клипа Адинка. Днес за какво ще се приказваме? За неща, които не дразнят. А теб какво те дразни? Кифлите. И какво по-точно? Правят се на голямата работа и се мислят за по-красиви от другите. Ами още нещо? Ами, супер се зяжат, са много отворени. И когато се съберат на групички някои надувковци и почнат да говорят по твой адрес или по на някой друг. И хора, мене ме дразнят също няколко неща. Едно от нещата, което ме дразни, е нещо от ежедневието. Когато съм в даскало и искам да се кача по стълбите, но мазя, когато някакви две кифли ми заемат цялото място и започнат да се движат като мравки, не мога да се кача като хората. Следващото нещо е доста често, когато отидеш в центъра или няма значение къде, когато отидеш на пешеходната пътека, колите не спират, трябва да ги чакаш да се махнат, да заминеш през пътеката. Имаше един такъв случай, който снимах един влог, ето вижте кадри от този случай. Или пък още едно нещо, когато някой започне да се глези и почва да повтаря всичко, което ти казваш, или пък да продължава да те пита въпрос, на който вече си му дал отговор и направо ще се побъркаш. В това клипче ще споменеме още нещо. Мръсотията. И подкрепяме кампанията да защитим България за един ден. Наистина е много гамно, когато излезеш някъде навън да се отдъхнеш, или отидеш някъде на почивка, всичко около тебе да е в буклуци. Сега ще ви дам един пример. Слязо настроение, всичко друго, слънцето пече, чайки, всичко както с моя редът, до момента, в който не стъпвам на плажа. Буклуци, мръсотия и всякакви други неща. Влизам в морето и какво да видя? Пасове и турбички. Имаше повече турбички, отколкото медузи, водорасли и всякакви други неща. И аз ще ви дам един пример. Отидохме с родителите ми на планина. И навсякъде около нас имаше кенчета от бира, турбички, шишета и абсолютно всякакви буклуци, да не казвам още. Ние сме сигурни, че и вие сте имали такива случаи, затова ги напишете долу в коментарите. Това беше от нас, хора. Чао те! Така. Ем така е, пред камера стоиш. Коша. Чакай, бърка. Защото аз ще правя едно гадно нещо. Какво нещо гадно? Няма да е в моя влог. Влог снимаш. Ухъръш на гледата. Ухъръш на гледата. Ухъръш на гледата. Ау! Ау! Ау!